Хора, звъннахме на чимпанзини бананини. Сега ще звъннем на тралалело. Хоп, хора, ето звъннахме на тралалело. Сега ще звъннем на бър патапим. Ето го и бър патапим. Сега на балерина капучина. Ето я и балерина капучина. Сега ще сложи тум сахур. Ето го и тум сахур. Хора, ето на фриго камело буфо фардели. Хора, звъннахме на тролимеро троличина. Дойдох аз. Сега звъннахме на Лириларила. Елефанте на дезерто е Камила Коелда. Сега ще звънем на някой друг. Хора, този път ние пробваме всичките брейн родски филтри. Сега се появим като тум сахур. Именно принцип. Я говори, бе. Тун сахур. Хора, сега ще пробваме филтър с рейтване. Хора, имах предвид да... Не! Да Тралала. Бомбини гузини. Става. Бър патапим. Трипи тропа. Не. Да, пас. Трипи Пас. Бро, защото е грозно. Лирилирилия. Тум сахур. Най-доброто е тун сахур. Бонека амбалабу. Пас. Ти какво искаш? Пас. Не. Харесвам. Барбарони Барбарони. Бри костодитос. Тролимер троличин. Фриго камело. Блюбери октопусини. Пас. Барелина капучин. Това не е сладкото. Хора, сега ще пробваме после в другия филтър. Бомбадир крокодил. Да. Хора, венци. Хора, ето венци. Тралалело! Ей, най-накрая мой ред. Хора, ето аз съм. Блюберини октопусини на сладкото! Брат, трала е по-готин. Гласувайте в коментарите кое е по-добро. Мен ми харесва блюберини октопусини. А че имаме още време. Тунк сахур. Сега ще съм и аз тум сахур. Тун сахур. Обърне капучино. Капучино, асасино, балерина.